само чешмичка има тук. А? Май са дундурни, мъче. А? Мръсно. За стотинки. Че да ви малимам. Това за късмет ги фарне, че. Но то верно сега пич викаше за етува. Да, за етува, да. Ай, за такова, за речи, да сме живи и здрави. За здраве. Ще му да има, виж. Такъв телефон нищо не може да снима, да. Водорасли са, на. Оп. Стотинките Геното къде да ги обере. Ако ги докараме, ако ги не обере, това да, често така. Да? Да. Че не да седи. Може. И аз цигара са човек. Ага, да. А късмече? Мешали ли са го кали са лампа? Сигурно и сега свети нощно време. Гаранците, да. Много хубаво иначе, човек. Свети нещо и тук отдолу, аз си дам гаранция. Това нощно време отгоре се вижда. Може нещо да измерва колко е температурата. Има ли нещо? Само ток. А? Вчера? Да, ток е. Купиш я рев, ма нещо му барне, мой. Осте, хай. България, Гърция, някаква вода нещо. Хай. Бачка се дига пара там, човек супер да е. Еба извърчето да еба. Сигурно и това вече отдолу сама се излиза вода. Шон бълбука и сей. Верно тук е излиза, човек. Хай, хай.